Здравейте, Minecraft геймери! Днес ще ви покажа как да си направите сървър на Minecraft 1.4.7 с реална IP и забележете, с плугини, Bookit сървър. Преди малко открих как да си направим. Ако сте чудели, вижте сега. Първо отиваме в интернет и пишем Bookit. Близаме. Така, GetCraftBookit. После отиваме на ето този линк. Запазваме. Винаги. Ето, готово, свали се. Сега го местиме на работния плод. Тук създаваме папка. Както искате да кръстете. Аз я кръствам Minecraft сервер. Ставаме го тук. Сега ще го прекръстим това на, само на Craft Bookit. Значи тримите го тук. Ето така. Сега тук създаваме нов текстов документ. Кръстваме го или Starter или Run. Аз ще го кръста Run. Отваряме си го. След това отиваме където, нали тук. И копирам ето това. Поставяме го тук. Много важно, за да ви е реална епито, аз го открих, че ето това трябва да го променим на фалс. И затваряме. Имаш точно една. Два. Така, това само. Така, сега го преименуваме на точка .bat. .bat. Отваряме го. Виждате, почва да не се разархивира. Ето момента World-а, сега почна друг World. Ето, това ни е папката. След като ви изпише ето това последното нещо, означава, че ви се стартира успешно и могат да влизат играчи такива луки. Но още не е готово, ще ви покажа още какво трябва да се направи. Никога, отличен опит ви казвам, да не го затварят от тук, защото се много прецаква. Аз си бях направил един як сървър с права, пишек цветно даже, но от това затваряне тук отначало не имаш нищо, но после изведнъж започна да се махат правата и затова пишете е това нещо, стоп, пишете и Enter. След това пак Enter и готово. Сега отиваме тук на Server Properties. Това са ни настройките. Ето виждате тия глупости. Базикам съм са глупости. Сега ще обясня колко мога, защото аз всичко не го знам. Това го ставаме така, защото не го знам. Вие можете проверите в нета. Allow Nether, това е дали да позволява ада Nether. Level Name, това ако имате друг World, слагате си го там. Ако се казва различно, го пишете името тук. Enable Query. Аз видях, че това като го сложа на True, сървър ми става срамно. Allow Flight, това дали да разрешава летенето. Слагаме го на True. Вие можете. Само да поясня за тези, които не знаят. Това True означава да разрешава. False означава да забранява дадено нещо.
Така, стигнахме сервер порт. Това е ние порта на сервера, например 2.25565. А остана така, защото ми харесва. Level Cube, това е... какъв да е... World-а. Дали да е супер плосък или обикновен Enable Aircon, това ако някой друг иска да управлява сервера, все едно от конзолата. Level Seed, това е ако имате Seed. Сервер IP, понеже сме го направили, сега нашия сервер ще го правим с реално IP. Отиваме ето тук в Google и пишеме My IP. Но това става само ако сте на кабел. Аз ето вижте твърда връзка. Аз съм на лаптоп, но все пак съм на кабел, защото правя сървъри, които са много яки. И го поставяме. Е това всъщност, това ни е IP-то. Ето го. Max Build Heading, това е Хейт, това е колко блокчета можете да строите на високо, максимално 500 за мене. Така го слагам. Spawn MP, това не го знам. Оставяме го така, това е много тъпо. Не знам защо, това се го измисли сигурно заради препълнените сервери, да могат даден играч само да влизат. Им пишете имената в ето това тук. Но аз го ставам на файл, защото иначе не мога да влезна. Spawn Animals. Това е... дали да позволява да има животни, разбира се. Аз си го слагам на трио. Това си ми е на трио дефалта. Но това не го знам. Хардкор, това е много тъпо, според мен, разбира се. Това е когато умре даден играч, ще се ресне сървъра. Overall-а. И това е уникално тъп, според мен. И това слагаме на фалс същност. Аз ще я го. Texture pack. Ако имате някакъв texture pack, например е тук. Искам да като влизат играчите и да бъдат с този texture pack. Слагате си го тук texture pack-а, копирате му името, например се казва Are. .zip. Е, това го пишете. Ако се казва така, де, аз дам примерно. Ако не е, оставяте го празно. Online mod, това... Слагайте го на фалс. Това е... дали да могат... Дали да могат играчите, които са с купената... С тази безплатната версия на Minecraft, дали да могат да влизат. Това, ако е... На трио ще могат да влизат играчите само с купена версия. Ако е на фалс, могат всички играчи да влизат. PvP, това мисля, че го знаете, но за тези, които не го знаят, това е дали един играч може да удря друг и да го нарани. Да го слагам на фалс. Difficulty, това е... това е... трудността всъщност. 0 е на peaceful, 1 е easy, 2 е normal, 3 е hard и това е, майче. Аз не много там. Game mode, това е какъв тип да играта. 0 е на survival, демек оцеляване, 2 е на... 0 е на survival, демек оцеляване, 1 е на creative, демек творчески и 3... И... 2 е на... На хардкор, да е екстрем. И като умрете ви се трие мапа. Така че аз ставам на 0. Max players. Това е максимума играчи, които могат да влизат. Аз си го оставам моето на 75. Монстър. Това дали позволява чудовищата да се спамват. Трио. Генерей структура. Това дали има мини, села. Тия глупости. Аз го ставам на трио, защото обичам да тафа оцеляните.
и темите им, или им граф, грифа къщите. Затова на трио, за да има селяни и селя, села, така. View Distance, това да не го пипате. Това е как да ви се казва сървъра. Това го кръствате, както си искате. Аз си... Така. Мисля, че обясних достатъчно. Сега е да видим... Записваме го, нали? Отиваме на run.bat и го стартираме. Това ви го показва така, но не се страхуйте. Ето. Виждате. Готово. Това ви е IP-то всъщност. Сървъра. Сега си стартираме Майнкрафта. Колко е готин моя Майнкрафт. Планчваме се. Аз съм го добавил моя сървър. Yes, бе! Както виждате, вече сървъра ни е с реална IP. Само малко цепи, защото... защото... Кажете го, де, защото... още не е заредил World-а. Виждате... Иначе, по принцип, букит сървърите са на хамачи. До сега аз толкова време търсих начини... Търсих клипчета в интернет, как да си направя с IP, реал IP сървъра, но не можах да открия. Но случайно почнах да изучавам там настройките и разбрах, случайно преди малко, как да го направя. Еми, надявам се да съм ви помогнал. Аз ще направя друго клипче. Много клипчета всъщност, в които ще... В които ще показвам как се инсталират модовете. Ще направя едно клипче за един много важен мод. Според мен е най-важният мод, този за премишен сите, демек за правата. И мисля, че само да спомена, май ви казах, сървър се спира стоп и е готов, виждате. Еми, направите ли 15 лайквания? Ще кача zip формат и линк, откъде си го изтеглите, готов. Еми, дано да съм ви помогнал. Чао от мен.